Как да избегнем създаването на нежелани асоциации? Като начало е добре да ротираме начините на приспиване и да не използваме само един единствен метод. Добре е също така да даваме шанс на бебето да заспива самостоятелно. Друга много често срещана грешка и добър пример за това как ние родителите създаваме неволно асоциация е когато децата са още новородени. Знаете, малките бебета спят доста шумно, издават звуци, дишат по-шумно понякога и при всеки един такъв звук родителите скачат, за да видят дали всичко е наред. Предлагаме успокоение, гушкане, милване, залагалка, кърмене понякога и смятаме, че децата се разсъмват в този етап. Истината е, че децата правят едни микропробуждания и ако ние им дадем шанс да се доприспят сами, няма да формираме нежелана асоциация и те ще могат да се доприспят